Вашето обедно меню само в два уреда – iCombi Pro и iVario Pro. Синхронът между тези два уреда е най-бързото и лесно решение за вашия бизнес. Ротацията на обедното меню сега е лесна и без излишен стрес за персонала. iVario Pro. По-малко загуби и никакви компромиси дори при високо натоварване. Спестява време, труд и разходи за приготвяне на вашето обедно меню. Комбиниране на различни ястия по едно и също време, без смесване на вкусове и аромати. Обслужвайте повече клиенти с по-малко усилие. По-бързо, по-добре, по-печелившо.